Влез в Болерон, сравни оферти от различни застрахователи и спести до 30%. Застраховай колата си онлайн на boleron.bg. Здравейте! През нощта в Южна България все още ще има валежи на места, придружени от гръмотевици. А утре облачността ще бъде променлива и ще се редува и слънчево, и облачно време. До полунощ остава в сила жълт код за силен до бурен вятър в почти цялата страна. На места поривите му ще достигат до 80-90 км в час. Денят ще започне с температури между 5 и 10 градуса, в София около 5 градуса. Преди обед ще преобладава слънчево време, а след обед облаците ще се увеличават и слаби превалявания ще има главно в източните и планински райони. Максималните температури ще бъдат между 17 и 22 градуса, в столицата около 18 градуса. В планините облачността ще бъде разкъсана, а в следобедните часове по-често значителна, купеста и купесто-дъждовна. На места в Беласица, Огражден, Родопите, Сакар и Странджа ще има слаби валежи от дъжд. Максималната температура на 1200 метра ще бъде около 11 градуса, на 2000 метра около 4 градуса. До края на тази и в началото на новата седмица времето ще остане нестабилно, с краткотрайни превалявания и гръмотевична активност на много места. От петък предстои повишение на температурите, но за кратко. В събота все още ще се задържи топло, но тогава, както и в неделя, се повишава вероятността за по-масови и по-силни гръмотевични бури. На места валежите ще са временно интензивни, ще има и условия за градушки. А в неделя ще нахлува и по-студен въздух и в началото на новата седмица ще бъде ветровито и хладно. Докато тук следим какво време ни очаква, много от вас вероятно вече планират следващото си пътуване извън страната. А там времето е само част от приключението. Такава е прогнозата за времето. А сега следва интервюто на деня с Златимир Йочев. Останете с нас.